Добър вечер. Бих искал да ви информирам за взетите решения, които с нощи, до късно през нощта, управителният съвет заседаваше и мога да ви потвърда категоричното решение на управителният съвет за освобождаването на Радостин Стойчев. Само факти ви съобщавам, без коментари. Другото, което бих искал да ви кажа, че бяхме при министър Нейков преди един час и информирахме го за създалата си ситуация. Всички тези мерки, които предприемаме, са изключително и единствено в интерес на нашия волейбол. За това, че този отбор е и неговото участие на Олимпийските игри е една задача, която стои пред нас като федерация, пред Министерството. Огромният интерес и надежди на българите да видят своя мъжки национален отбор на Олимпийските игри наистина се превърна в национална кауза. И считаме, че по начина, по който вървиме към спечелването на олимпийска квота, не бихме могли така да продължим и да достигнем до един добър резултат. Нищо лично спрямо Радостин, но пак ви подчертавам, категорично е решението на управителния съвет в това отношение. Другото, което бих искал да ви съобща, предстоят следващи квалификации. Те са от 8 до 10 юни. Знаете това. Говоря за тези, които са в Европа, тъй като в Япония, в Токио, ще отиде отбора на Сърбия. За тази квалификация държа да подчертая още един път голямата благодарност на правителството, лично на премиера господин Борисов, за това, че стана възможно ние да получиме правото да организираме олимпийската квалификация благодарение на тази зала, благодарение на финансовата подкрепа на правителството. Освен това, бих искал да ви съобща следното, че България ще участва на следващите квалификации. И тази квалификация България ще бъде отново домакин тук в зала Армеец. Зависимост от резултата, който се получи на този финал тази вечер, дали ще победи Германия или Италия, сега ще ви кажа страните, с които ще играеме. А пък внимателно ще наблюдаваме и ако поред това, което на всеки му се счита, му се струва по-добър вариант, нали, да, така да се каже, да подкрепя отбора, който е по-добър за нас. Ето за което бих искал да ви кажа това. Ако победи Германия, ние получаваме правото да организираме турнира, като участващите страни ще бъдат България, Куба, Чехия и Индия. Ако победи Италия, страните, които ще участват в този турнир, са България, Франция, Египет и Пакистан. Надявам се нашият отбор да успее да спечели олимпийска квота на тези турнири. И освен това, силно вярвам в това, че България не само ще се класира и не само ще участва на Олимпийските игри, а ще постигне един значим и радващ всички българи резултат. Още едно нещо бих искал да поздравя Иво Константинов с това, че отбора на Марек Юнион и Вкони ще играе Шампионска лига през тази година. Това, което успяхме да постигнем в преговори с Европейската конфедерация. Не мога да ви изброя всички аргументи, които бяха изтъкнати
от членовете на управителния съвет, но аз мисля, че вие като журналисти имате достатъчно солидна преценка и аргументи в това отношение. Задачата, поставена пред треньора Радостин Стойчев, беше да класира отбора на Олимпийските игри. Задачата не е изпълнена. Това е единственият аргумент и той е напълно достатъчен. Ние повече място за експерименти нямаме. Това е. Вижте, няма еднозначно правилни или неправилни решения. Във всяко едно решение, каквото и да е то, то крие в себе си аргументи за и против. В конкретен случай, вие вчера наблюдавахте тази среща и видяхте българският отбор в какво състояние беше изпаднал. Така че, дайте повече този въпрос да не го коментираме. Има поставена задача от управителния съвет пред треньора да постигне конкретна цел при създадени перфектни условия за подготовка на отбора, финансови условия, зала, публика, финансиране, домакинството. Защото това, което ние успяхме да направим, нали, никак не е малко. Сред много страни кандидати, домакинството беше дадено на България. Отново, ние получаваме домакинство да организираме интерконтиненталната квалификация. И още един път искам да подчертая, това струва немалко пари. Една голяма благодарност на Министерството за това, че ще ни подпомогнат, за да може да осигурим финансирането на тази квалификация. Решението беше снощи, през целия ден. Днес сме разговаряли, обсъждали, преценявали сме. Нали? Вярно, че решението е много трудно. Най-лесно беше да го оставим Радостин и отново да опитаме спечелим следващата квалификация. Или? Ние не сме се събрали, сигурно не си гледал вчера матча и не ти е било болно да видиш как пред очите ти рухва един отбор. Всичките ни усилия отиват по дяволите. Да вземе квалификация, хвърляме маса пари, нали? Пълна зала, 12 000 души, хората си тръгнаха от тук разочаровани, обидени, заради едни глупави грешки, които са абсолютно недопустими точно за треньор от световна класа. Какво повече да коментираме това? Ето го обяснението. А освен това, понеже миналата година премълчаха поставената задача България да отиде и да се бори за медал. Защо? Защото медала на Европейското първенство отваряше пътя на България към Световната купа. Всичко бяхме разчели. Само трябваше да си свършим работата. Нали? Не я свършихме, за голямо съжаление. Затова този път поставихме конкретна задача. Тя не може да бъде друга. България да се класира за Олимпийските игри. Ако тази квалификация ние нямахме искрени шансове и надежди, че тя ще бъде спечелена, нямаше да я вземеме. И всички тези отбори бяха преодолими. Така че това, което искахме да направим, ние го направихме като федерация. Фантастични условия за подготовка на отбора. Не е бил този аргумент за смяната на Силвано Пранди. За това, че не може да работи с отбора. Напротив, просто така сме преценили и мога да ви кажа какви бяха намеренията и желанията, заради които избрахме Радостин. Най-вече заради това, защото до голяма степен все пак Матей Казийски е негов състезател и в това число и Цветан Соколов. И по тази причина ние разчитахме, че и двамата биха под ръководството на Радостин Стойчев биха принесли всички положителни и добри елементи от подготовката, която правят в Тренто. За голямо съжаление, през това време ние не останахме впечатлени от това, което се случи като резултати на отбора. Предполагам, че и вие също. Ние сме длъжни да търсиме и по-добри варианти. Сигурно ще сгрешиме, може би сме сгрешили, може би вече сгрешихме. Но не може да така пропиляваме шансове, които много трудно се получават. И нередовно се дават. Имайте предвид, че предишните Олимпийски игри участвахме благодарение на това, че успяхме да получим уайлдкард за Токио, за Япония, да играем Световна купа.
И това беше изключителен принос само на федерацията най-вече да получи уайлдкарт. И играчите си свършиха работата. Така че аз мисля, че по този начин и днес им даваме един уникален шанс да спечелят тази квалификация. Чухте кои са отборите тук. Защо да не я спечелят?